Я чакайте с вас да се снимаме. Айде. Вижте го е това момче. На Алабин в Трол, магазин Шила. Чакай да ти кажа Алабин на 30 пъти ще има бал с маска. Дай се снимам. Аз там ще... Калаян 3 се казва, ела да видиш. Айде да видиш. Ела да видиш. Айде. Елате всичките да видиш. Не, първо ще снимаме. Айде да снимаме. Е, това момче внимава. Аз се казвам Винче. Е, това момче. Аз съм тук. Като видео, че шпиджия. Играе душа и аз съм мишеренка, а пее също. Ама ти защо са бях? Дай да ви кажа един вид. Така. Кажи Вица. Захария още една. Иван. Слушай, Още една. аз съм на години. Не е важно. Аз съм на години и идва една приятелка при мен и вика, абе Винченцо, да правим секс. Викам, слушай, фана съм птичи грип. А тя вика, птичи грип. А ти каза птичи, че си Птичи. Айде не А тя ми вика, откъде знаеш, че си фана птичи грип? А аз викам така, като отидех до тоалетната, извади го да пикаем и той отлете, баси.